Старать мной. Святоте стару звичу. Всички избягаха. Само ние с тебе останахме. Какви са те книги? Да напишат кога ще се умреш. Що зареза хубавите къщи и градините, бре? Не им трябват тия работи. Чури ли са? Колко народ изучих. Помниш ли, Зоицо? Отидаха долу по градовете. Голяма му е силата на светла. Колкото фане, не пуска го. Забърза ти краката, Господ, сме. Светът е стар, Зоицо. Не го познахме. Ала тук бе нашият свят на Зоица и Ной. Небесна работа е това голяма книга да направиш. Напиши малка книга. Не бива да се множи малкото. Значи ще се умре това, дето го думаш. Само това, дето е записано. Само то не може да умре от смъртта и тлението. Щото книгата е по-голяма от гроба. Що се жалиш те? Ти твоите очи са отворени.